Здравейте и благодаря за поканата. Вчера имах удоволствие да присъствам на среща, която вие споменахте в университета и да се обединим около някои общи виждания по отношение на младите хора. Преди 20 години, когато бях млад инженер, ходих при наши партньори в Германия на стаж, да работя без да ми плаща, за да се уча. И моята задача беше да разпробивам едни бетонови стени с една специална машина. Тогава бях на около 24, а пък моят наставник беше на 16. И това беше момче, което беше от 3 години във фирмата, работеше във фирмата лятото. И той ми показваше всъщност как се случват нещата. Той ме учи. И тогава се размечтах това нещо да го видя в България. Нашите млади хора всъщност да имат уменията и да има самочувството, за да могат да започнат да работят стойностна работа в началото. Нашата фирма се занимава с помагане на земеделците да съхраняват своята продукция по-дълго време в хладилните камери и инсталации, които ние произвеждаме за тях. И това го намирам за особено стойностно, особено виждате в днешно време за засушаване и липса на българска продукция, с които се опитваме да решаваме този проблем. Аз съм кадър на професионалната гимназия по хранителна технология и техника, бившото ТХВП, техникум по хранителна вкусова промишленост. И така с директорката имам щастието и удоволствие да работим от години. И още в началото, разговаряйки с нея, ми казва: Николай, ти вече си от другата страна, кажи как може да ни помогнеш да решим проблемите, които имаме ние в нашите технически специалности. Те се оказа, че не са малко, обаче от някъде решихме, че трябва да се започне. Първото нещо, което направихме, беше да внесем една инсталация от Тайван, която бях видял на едно изложение там, която за практически умения на учениците по хладилна и климатична техника. Това на практика е един хладилник, който е направен под формата на табло, но с реални компоненти. И те виждат как минават процесите, как минава в района, къде е топло, къде е студено, решават задачи, които на практика ние утре в работния ден очакваме от тях да го правят, може би на втората, на третата година. И оказа се, че тази система, разбира се, на английски, тя е първата в България, сложно е да се използва, никой не знае как става това нещо. Тогава един от стажантите от университет по хранителни технологии лято беше при нас на стаж и той беше завършил нашата гимназия също. На него му възложих да се занимава цяло лято с тази инсталация, да преведе документацията, да я изследва и какво се получи накрая. Той отиде в гимназията и обучи своите учители по хладилна техника на тази гимназия. Всички бяха много щастливи и мечтата е сбъднала. Всъщност една от мечтите ми се сбъдна да видя на практика това, което е в чужбина. Другия проблем обаче се оказа, че в гимназията учат по учебниците, които и аз съм учил преди повече от 20 години, които и тогава бяха стари. Липсват учебна документация, изобщо помагала, и това, което направихме всъщност по европейски проект, сформирах 2 екипа от млади доценти от Техническия университет в София и в Университет хранителни технологии и написахме 2 учебника за дуалното обучение. Това беше по проект дуално обучение, които за щастие се приеха доста добре от учениците и се ползват и в момента. Мога да продължаваме нататък в тази връзка. Истината е, че децата, които учат, имат нужда от нашата подкрепа и няма как да очакваме те да дойдат готови при нас, ако ние не влезнем при тях. Поради тази причина аз ходя вече доста години като член на изпитна комисия и в гимназията, и в университета. Преподавам в Техническия университет, филиал Пловдив. Като хоноруван преподавател, но държах да бъдат упражнения. Защото лекции има кой да води, обаче упражненията малко се пречуват нещата. Вдъхновяващо да видиш, не всички, но една част от студенти как наистина проявяват интерес, прибират телефоните, започват да слушат и не само да слушат, а да работим заедно в екип. Умения, които са необходими крайно в настоящата реалност, в която виждате, работим всички в една трудна среда, особено малките фирми като нас, които пък всъщност съставляват, мисля, че 53% от брутния вътрешен продукт в страната. Така че има начин, колегите ми, и чудесно, че има такъв форум, и аз още веднъж благодаря за поканата, да споделяме добри практики, с които ние помагаме на младите хора, да ги обгрижим, да им помогнем те да си хванат професионалния път по един успешен начин. Аз се възхищавам това, което и Катя прави, колегите от Cluster Track икономическа зона,
с мащаба, с който те действат и съм сигурен, че заедно, кой е повече, кой е по-малко, можем да върнем България на място, което и се полага, там където бяхме едно време. Всъщност. Аз мога да споделя само нещо, другата ми специалност е индустриален мениджмънт. Имах щастието да се обучавам в Япония, в Тойота. Те като чуеш японец си мисля, че са извънземни. Същото казва се, че ние сме много по-инновативни от тях, защото работим в много непредсказуема среда. И учениците го показват, когато дойдат при нас в нашите екипи. Когато ние създаваме система за непрекъснато усъвършенстване, търсим развитие на продукти, подобрения, те са изключително активни. Това, което не липсва всъщност е дисциплината да следваме това, което сме взели като решение. Всъщност, което пък японците имат от друга страна. Те са пък много дисциплинирани. Така че аз вярвам в потенциала на младите хора и надявам се да продължаваме в тази посока. Благодаря. Благодаря, инженер Чалъков. Т.е. освен техническите умения, трябва и дисциплина да изграждаме като едно ново умение. Да ви кажа, трудно ме да обясня на учениците, че всъщност правилата във фирмата са различни от тези в училище. Господине, мога ли да излезна в междучасие? Нали? Междучасие в работния процес има, обаче той след 2 часа и половина, когато е почивката или обедната почивка. Дисциплината е ключово важно, но това пак зависи от фирмите да създадем среда, в която децата да бъдат дисциплинирани. Не можем да очакваме от тях да бъдат дисциплинирани. Това зависи от нас. Да, може би да ги мотивираме. Мотивацията е до толкова, доколкото те виждат, че влиза в среда, в която им се обръща внимание. Че тяхното мнение има значение. От друга страна, пък това е много мотивиращо за служителите, работниците, защото пък те са въвлечени в процес, в който помагаме на младите хора да израснат. Те са минали оттам.